¡Sigla de interfuego! Ще вам пусти ми въжетата! Ай, Марковски, аре! Давай, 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 търпи се! Давай, стръце! Дай си! Браво! Айде! Все едно прави, да си бати! Ай, ай, ай! Тази стръмна плача, трябва да дойде на мен. Слушай ли ме? Това. 41, 13, 77. Е, точно дължи от целата! Страна, кое? Захвърлил пушка. За А, да я. Кой е твой кран, бе? Давай.